Обичаните и почитани празници още от древността. В народните представи Гергьовската роса и водата в реките и изворите добиват изключително лековити свойства в нощта срещу празника. Затова, още преди изгрев слънце, всички се търкалят по росите ливади и се къпят в реки и извори. Рано сутринта на самия празник, момите и момците и младите булки бърят цветя и зелени клонки и пеят гергьовски песни. От тях вият венци, с които закичат огърното котле, кълпаците на овчарите, кошарите и жертвеното агне в чест на Свети Георги, покровителят на овчарите, нивите и добитъка. По разлистените дървета се правят люлки и въртележки, на които младите се вилеят през целия ден за здраве и високи ниви. Вие се гергьовски кравай, играят се гергьовски хора. Рано рани Свети Георги, рано ни рани на Гергьовден. И се власти врана коня, оседла го, обозда го, да си обиде равно поле, зелен синор. Зелен синор и ливаде, и ливади, и кошари, и кошари, и обоби.